Дошли на Петър Карабоев, заместник главен редактор на вестник Дневник, международен редактор, изключителен познавач на международната политика. Добре дошли. Благодаря, че ме поканихте. Господин Карабоев, няколко много важни големи теми, но да започнем все пак с посещението на Володимир Зеленски в Полша. Там беше посрещнат като герой, бяха му обещани нови МиГ-29, но имаше протест на земеделските производители, на зърнопроизводителите. Техният земеделски министър подаде оставка, в резултат на което Зеленски каза, ще решим този проблем с подбиване цената на полското зърно, защото не бива две приятелски държави, като Украина и Полша, да имат такъв проблем. Смятате ли, че ще се намери решение и за България? И тук има такъв проблем. То така се търси решението комплексно за група държави в Източна Европа, които се оказаха в ситуация недостатъчно добре измислена и премислена от европейските страни и от администрацията в Брюксел. Това върви от няколко седмици, месеца, бих казал. Еврокомисарят, който отговаря за това, е поляк, така че поляците, те се каже, няма се оставят каруцата в кълта и ще си гонят интереса до край, гонейки нашия интерес. Ние, мисля, че ясно и добре позиционирахме и на време какъв е проблема. Мисля, че той е решен, решим, има средства, които могат да се отворят и да се дадат допълнително към тези 16 милиона евро, които бяха предвидени. Така че случая с полския министър на земеделието, който подаде оставка, съвсем леко засенчи посещението на Зеленски, но съвсем леко. Решиме този проблем, засяга, просто казвам, недобре измислена схема. Всъщност той подаде оставка с мотива, че Европейския съюз готви нови данъчни облекчения за вноса на украинско зърно. Очевидно решението ще бъде допълнителни дотации, допълнителни помощи. Да, не мога да коментирам, защото не знам какви са тези предложения и до каква степен те защитават полските интереси или българските, но очевидно е, че трябва да се намери някакво решение, което на първо място, подчертавам, на първо място, трябва да помогне на Украина да издържа бюджета си, да изнася зърно и не само зърно, и други ресурси, за да може да разполага средства, с които да си купува оръжие, да може да плаща на населението си заплати и така нататък. Плюс това да бъде направено по начин, който не е катастрофален за производителите в Европейския съюз, защото кой ще помага на Полша тогава, ако няма добри и стабилни икономики в Европа. Но да, в момента не мога да коментирам работни варианти. Добре. Ще има ли скоро трибунал срещу Путин, руския президент, след като беше издадена заповед за арест от Международния наказателен съд? Съединените щати подкрепиха създаването на един хибриден вариант на трибунал, основан на украинската съдебна система, но с международна помощ. Какъв ще бъде този трибунал? Краткият отговор е не, няма да има скоро в обозримо бъдеще процес срещу Владимир Путин. Но всичко, което се говори в тази сфера и по тази тема, е в голяма степен теоретично. Идеята е, че преди всичко това е... Значи, Владимир Путин беше пусната заповедта за него заради отношението към украинските деца. Изваждането, насилствено според Международния наказателен съд, на хиляди, вероятно, дори не знаем колко са, между 16 и 4 хиляди деца от окупираните територии, които Русия обяви за анексирани, част от Русия. Света не го признава това нещо, както е известно, но става дума за децата. Трибунал, за който повдигате въпрос сега, е за нещо съвсем различно. За агресия, агресивна война. И неговата цел е именно това, да издирим до най-високия връх на вземане на решения, отговорните за очевидно непредизвикана според международната общност агресия срещу Украина и да преследваме съдебно така, че никой да не си помисля, да кажем следващите 50 години изобщо да започне такова нещо, поне в нашата цивилизована, добре уредена част на света. Има и много по-различни милиарди хора, живеещи в друга част на света. Така че първо нямаме прецедент от Нюрнберг насам за подобен трибунал. И за това се появиха най-различни идеи. Аз мога да ви изборя съвсем накратко три от тях. Първата е трибунал на базата на многостранен договор между Украина и коалиция на желаещите държави по модела на въпрос на международен трибунал в Нюрнберг. Има такъв и в Токио за войната в Тихия океан, но да се придържаме към европейската традиция. Вторият е трибунал на базата на споразумение между Украина и Организацията на Обединените нации след съответна резолюция на Общото събрание. Имало е вече такива за Сиера Леоне и за Камбоджа. И третия, който споменахте, е именно специална хибридна съдебна
камера, основана на украинското законодателство, но с международни елементи. Тук трябва да ви кажа, че е пълна мъгла. Да, аз не съм чувала до сега за такъв трибунал да е действал някога на базата на национално законодателство. Да, защото, вижте, от една страна това е, как да кажа, украинците са тези, които на собствена територия могат да съберат най-добре доказателства за съда, които да издържат. Но тук има много голям проблем и той е свързан с това, че на първо място как ще се реши основният проблем за международен имунитет на първите трима в държавата? Има такъв принцип в международното право, че президента, както и да се нарича държавен глава, може да е монарх, президента, премиера и външния министър се ползват с имунитет срещу тях по какъвто и да е повод, защото все пак по някакъв начин трябва да се разговаря с една държава, дори когато тя ви е нападнала и сте в състояние на война с нея. Тоест Путин в момента се ползва с имунитет. Точно така. Сергей Лавров и Мишустин, който е премиера на Русия, се ползват според международното обичайно право. Те са недосегаеми. Статута на един такъв хибриден трибунал би трябвало да мине отвъд това правило. Трибунала в Международния наказателен съд, който издаде заповед, не признава това правило и затова си позволи, но той няма и сили да арестува, няма нито полицейски части, никакъв начин, освен страните членки да хванат Путин някъде, където е решил да отиде по своя собствено желание. Второ, ако се направи такъв трибунал, веднага изглежда като нещо, което самата Украина бяга. Двустранен спор между Украина и Русия. О, вие имате да разчиствате сметки още 100 години, ясно, това ще бъде отмъщение. Трето, как ще убедите тези, които ще ви кажат, че всъщност Запада не използва Украина като маша, за да извърши смяна на режима в Москва? Дали, веднага изниква такъв въпрос и колкото и да обяснявате, че това не е така, той продължава да седи на масата. И на последно, четвърто място, обвиненията, че имате селективно правосъдие. Защото трябва да спечелите и десетки други държави по света, тъй наречения глобален юг, страните от Африка, от Латинска Америка, и те ще ви кажат, ма чакайте, там се води една война на хиляди километри от нас, между Запада и Русия, там НАТО и руснаците да се оправят, ние какво общо имаме с цялата тази история. И освен това, когато беше направен Международния наказателен съд, вие преследвахте изключително нашите случаи. Сиера Леоне, Родезия, не помня какво беше още. Откъде на къде ние все пак трябва да ви подкрепяме? Проблема с селективното правосъдие. Четири проблема, ето веднага ви изброих за хибридната форма. Много е дълга тази тема. Не искам основно върху нея да се съсредоточаваме, но си спомняме отношението на Съединените щати към Международния наказателен съд. Те не го признават, на Тръмп. Да, те не го признават. Те даже казаха, че ако служители на Международния наказателен съд влязат в щатите, мисля, че се заканваха да ги арестуват. Изобщо бяха много остри отношения. Има ли промяна сега на САЩ към съда? Не, няма промяна. Именно затова се търси някакво хибридно и ново решение. Казвам отново, няма да се случи нищо преди да са спрели военните действия и да е свършила войната. Дори да бъдат подтикнати по някакъв начин, защото има и този политически елемент, с подобни обсъждания и издаване на заповеди, са подтиквани хората от обкръжението на Путин, тясно или по-широко, да разберат, че той е огромна пречка и трябва да бъде премахнат. Ако искате Русия да излезе от капана, в който е в момента, защото те не успява военно да спечели, да постигне целите си, или е решил да ги води 20 години тези военни действия, трябва да направят нещо и да разкарат Путин. Но и след като го разкарат, те ще продължат да бъдат военни престъпници в очите на Запада. Тоест имате този елемент, в който трябва да направите нещо, но да, Съединените американски щати не го признават, Русия, Индия, Китай и тук вече имате няколко милиарда души от населението на света, които не го признават, плюс още други държави, защото, казано накратко, те казват, опасяваме се, че ще има политически мотиви за действията на подобен съд. Добре, ще продължим тази тема. Много важна, ключова среща имаше днес френският президент Макрон, който е на държавно посещение, Урсула фон дер Лайен, президента на Европейската комисия, се срещнаха с китайския президент и го помолиха. Макрон каза, знам, че мога да разчитам на вас да вразумите Русия. Какво всъщност точно иска Европа от китайския президент? Европа иска да продължи да говори с някой, който си говори с Путин. И който седя 3 дни в Москва, буквално преди 10 дни. По същия начин съм сигурен, че Макрон и Брюксел си говорят с Ердоган. Реджеп Тайип Ердоган е човек, който при цялата особена позиция, която взема държавата му в този конфликт и в НАТО, ако искате, той все пак е човек, който звъни на Путин и Путин ще му вдигне телефона. Така е, но към какво се стремят? Към война или към мир? Разбира се, че към мир.
Преди всичко има една абсолютно безспорна задача номер едно и тя е спиране на сраженията. Но при условия, които могат да водят към справедлив и реализуем мир. Защото да спрем в момента сраженията означава да фиксираме ситуацията, която е на терена, която според украинците изглежда, че руснаците не могат да я задържат. Според руснаците тя изглежда, елате на наша територия руска, защото това е Русия вече, да си го вземете. И няма никакъв. Това е патова ситуация на безизходица във войната. Огромно кръвопролитие, което ще продължи. Със сигурност войната няма да свърши тази година, казват анализаторите. Каза го НАТО, каза го командващи американската армия. И се търси контакт с Китай, който представи преди време тъй наречения план. Правя знака за кавички, защото всъщност план няма. Има повторение, 12 пункта, повторение на първоначалната позиция от миналата година на Китай, а не е план, защото не предлага решение. В него има призив към определени действия, които да създадат ситуация, обстановка за започване на преговори, но план няма. Освен всичко друго, не сме чули да има разговор между Си Цзинпин и Владимир Зеленски. А той, между другото, поиска среща днес с Си Цзинпин, но няма отговор от китайския президент. Да, така е. Само ще кажа следното. От гледна точка на Европа, едно изречение, интересът, който и Макрон, и Урсула фон дер Лайен трябва да следи, е, че когато приемете Китай да играе роля като миротворец или посредник в този конфликт, вие вкарвате Китай в уреждането на бъдещата архитектура на сигурността в Европа. Искате ли Китай да ви каже къде ще минават линиите на разделение, как ще бъдат разположени силите в Европа между Запада и Русия след този конфликт, който очевидно обърна с хастара навън цялата архитектура. Това е много коварен терен. Това създава голямата интрига на тази огромно, среща. Много коварен терен е това. Сигурно сте видяли в колко много публикации цитират изречението за доброто и лошото Ченге. Наричайки Макрон доброто от Ченге, а пък фон дер Лайен лошото. Защо? Откъде се появи клише. Това? Клише е това, разбира се. Не, вижте, клише е защото Урсула фон дер Лайен, все пак бивш министър на отбраната на Германия, да не забравяме, превърна Европейския съюз от една структура, изградена за мир, за поддържане на мира и разширяване на мира и демокрацията, поне в нашия регион, и в значителна степен за един свободен пазар, който да може да функционира добре и да ни прави по-богати, превърна цялата организация буквално за месеци в една организация готова за война. Подготвена да финансира отбраната, да я засили, да помага на страна в война продължително време, вероятно без с отворен край на този конфликт. Едва ли изглежда в Пекин Урсула фон дер Лайен като гълъб? Емануел Макрон, от друга страна, се опитва да позиционира Франция, единствената ядрена сила, между другото военна ядрена сила в рамките на Европейския съюз, като една страна, която разбира контекста по-широко и казва да, можем да говорим с Китай, не смятаме, че те са приятели с Русия и с Владимир Путин до степен, че те са готови да направят алианс. Няма такова нещо. Искаме да чуем китайски интерес, да го изслушаме, той да чуе нашия интерес и да намерим път. Така че, ето е, окей, да, казвам клише, доброто и лошото Ченге, няма грешен път към спиране на войната. Не, не остана време да говорим за обвиненията срещу Тръмп, но ако трябва в едно-две изречения да обобщите това, което започва като процес. Първо сме много-много далече от каквото и реално нещо да се случи. Може въобще да няма съдебен процес. До такава степен сме далече от съдебната драма. Защо да няма съдебен процес? Казва, че януари ще започне. Сега ще кажа, защото това, което видяхме тази седмица, беше Тръмп се появи, за да му връчат обвиненията официално, след което съдята трябва да реши дали изобщо да започне дело, да се запознае обвинението с пълния набор от факти. Тук видяхме един лист, нали, няколко листа с обвинения за нещо конкретно. Очевидно обвинението разполага с много повече факти и свидетелства за своята аргументация, но съдята те първа трябва да реши, може би чак до август месец ще реагира защитата на Тръмп, той да реши кога да почне, може би януари до година, т.е. много-много далече от каквото и да е дело. Казвам още веднъж, може изобщо да не започне. Ако човека се казваше Доналд Смит, а не Доналд Тръмп, това щеше да бъде просто едно дело за счетоводни нарушения, в които щеше да се спори, абе, този като е изневерил на жена си и е платил от фирмата, сега редно ли е да го вкараме в затвора или всъщност се просто е постъпил както биха постъпили хиляди мъже по света. Ще говорим по тази тема специално. Имате много неща, които да кажете. Следите този процес. Много благодаря, господин Карабоев. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Следват новините по Нова Нюс.